Ама ти се махни оттам, да не те разстрелят. Какво викиш? Нищо не. Абе, банане за тебе. Окей. Okay. Абе, знам къде. Ай, пускам. Дай ми само нещо да пие да имам. Бати, имам нещо за пиене. Влизай. Ева ти. За пиене нещо да имаш. Привили го това, по-що ми го дадеш. Добре. Аз имам ще дам, ай. Окей. Замислям се за много малко, да знаете. Не, сложил съм ти 4 водички в това. 4 безалкохолни. Сложи си и нитрото. Аз да заеда колата с тубата, нали? Еми да, сега те разбиш. Заредия. Чем част ти идва вече. Не ти зорам, да. Само си взема това да крият. Айде го помисли. Първият хак вече е готов. Колкото се може по-малко по-такова, по-малко разговори да ни бъркаме. Абе, бъде. Кара зад нас само на буркани, без звук, човек. Това твоето устройство направи го метна до къщата. За него вземат, ако ме хванат. Ами да, да, ето това е идеята. Позиция, да знаете. Три патруки имаме по нас. Ами, това не е много похвално, ама... Конто прати на 13, само на вие къде си. След това че запомнят. Кое на кое? 13 кг. 13. Готов си. И ми е птичка. След като започнах попра, ме арестувате или? Не, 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 много за бу. Това е един вид участник, че ще попра, защото аз сега се ръна предварително. Тихо, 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 тихо.
полиция с хеликоптер. Отървал от полицията, ама хеликоптера не мога ви помогна. Него не мога го запуша никак. То е лесно. Значи няма го ли. Аз то разпушвам. Честно казвам и така става. Остава 4 как? Да знам кога се подготвя на палето съм. В момента сме на палето. А, ясно, ясно. Добре, значи имам някакво време. Аз след малко, като е хакна, ще да почна да ви дам повече информация. Да, добре, няма никакви проблеми. Нека смет. Ело, Готин. Това два хака. Апа тук се лепи, бе. Не спазва дистанция, човек, което не е окей. Става един хак, отиваме към военната база, но там към града сигурно, не знам на къде ще поема. А сега сме по магистралата. Това е изключ, виж къде е на другите къде си. Но колата е чиста. Трябва да бягаме вече. Много мило. То как ме догонва така, бе? Той е сам, не сме двам. Бегува към къде да знаете. Добре. Ате ми знак, нали, малко... А, давай, давай, ма ни сега караме към палето, така че има време. Ясно, добре, окей. Да знам да съм готов, че 100 камил малко ще ми отнея време да запуша. Редин е полицай задра. Yeah.
Ти видиш ли хеликоптера, че аз нещо го виждам? Това ми ти обскаралтира с ситалите. Ми, няма май хеликоптер, не знам. Мога да шо да зарежете. Добре, ако сте изгубили хеликоптер, защото той ще е най-големия проблем. Ако искате, стели, вземи телето и вземи нашия. Но вие издявате ли? Не, не го. Давай, махнува това хига, после мога го вземете да не го платим. Да бе, аз го взема, аз съм при него, чакам го. Не бе, не, не, абе, това бе, хай бе. Ааа, окей. Аз къде трябва да отидеш? Бъргаш? Отиди по улицата над другия, нали знаеш, не от пената на колите, от другата. Има едно като мостче отгоре, от това е... Малката веничка ме. Да, да, точно там. От максимално тясната страна до губи. Аз стих се коя преди ти. Това бързе се босва, така че може на пълно плана пъм. Както кой се ищи. А давай, ти си не лишаваш човек. Не, знаеш какво направо ще бавим плана с това. Кончо, пали камиона. Не, кара, карам. Не кари на никъде, стой там, ние сега ще минем, ти трябва да запушиш. Окей, запалил съм го, май мете преди, че се чуе и мога да разбера какво става. Това исках да се раз с изгасен двигател до края. Няма, няма, пали го, пали го. Тото няма как да разберат. Три останаха двама. Имаме някаква дистанция, ама не е много голяма. Аз ете кога запушвам. Не, сега, да мълчайте. Не, първо трябва миними тога. Да, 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 знам, знам, ама. Добре, мисля, че и другия... А, не, двама са все още. Има, имам и дистанция. На какво разстояние сте вече от пълната позиция или още не знаете? Аз не знам, аз не знам къде е. Не сме, не сме, не сме, не сме. Има един много борит по нас. А, хеликоптерът се върна. Лошо. Най-големият проблем, принципно. О, те задраха. Изгубиха ни, изгубиха ни. Давай, някъде по каналите се крий. И хелито не виждам. Давай, давай, бегай, бегай някъде отдолу. Хелито още не го виждам. И полицайите ги няма. Нали има някаква вероятност да ви чакат от другата страна, или? Не, ма ние сме в, ние сме в каналите. А, ясно, ясно. Добре, хубаво. От ако сте ги изгубили. А, ако ли не, казайте, аз съм... Не, аз хели не виждам, човек. И нито чувам, нито виждам. То къде е дроп-оффа, бе? А, долу на токовете. Е от тук. Направо отивай, го оставай. Това бе, ще ми е такова, бе. Няма бе, отивай, то няма хели, няма полицай, няма нищо. Да бе, ма има тракера. Абе, оставай го, бе, човек. Хубаво, казвам се. Само проверя, къде си, къде си, ще човек. Това е тук, на другия док от ясно. Иначе се отказва. Напълно възможно, да. То вие с това кола бяхте част, не видяхме. Тръгвайте направо към доковете. Ние сме там. А, окей.
Значи ти. Той взема, че ти мъсли от дуко. Е, нищо в багажник. На 13 локации. Да, ние си вземем.